информационен център на Центъра за градска мобилност. За качествено обслужване, разговорът се записва и е на цената на един градски разговор. За въпроси, свързани с градския транспорт, моля натиснете 2. За въпроси, свързани с кратковременното платено паркиране, моля натиснете 3. Гилова, добър ден. Добър ден. Преди около 4 часа подадох сигнал за паркиран на тротуара автомобил на улица Гоголо. Вършвам ви отново с диспетчер. Ало, Добър ден. добър ден. Преди около 4 часа подадох сигнал за паркиран на тротуара автомобил на улица Николай Гоголо, номер 24, като автомобила все още седи на място. Да. Значи, днес е събота и има един дежурен паяк, който обслужва инвалидни места персонални и пречещи автомобили на градския транспорт. В случая те пречат на пешеходците на тротуара. Да, значи през седмицата може да ви се обслужи сигнала, но към настоящия момент на дата и час няма как. В случая реално... За цяла София, един паяк за цяла София и обслужва само персонални и инвалидни места и градски транспорт. Пречещи на градския транспорт, да. Тоест събота и неделя и с неработно време колите могат да си паркират безпроблемно върху тротуарите. Събота и неделя да направят събота и неделя работен ден, да паяците да излизат всичките ден и нощ, 24 часа, тогава вече може да стане тая работа, която вие я казвате. Аз нямам нищо против така да стане и нощно време да излизат паяците цяла нощ и да репатрират автомобили. Не нощно време, но все пак 4 часа... Това го решава Общинския съвет. Тук в рамките на 1 километър има наказателен паркинг. Не е на 1 километър наказателен паркинг. Театър София, буквално. Да. Но... Няма и толкова. Да, но това е решено от Общинския съвет събота да има само един дежурен паяк за цяла София да обслужва само градския транспорт. Ако пречи някой автомобил и персонално инвалидно място, ако инвалида не може да си паркира на мястото, което му е определено от общината, от социалните грижи. В случая ви разбирам, но какво остава за гражданите, които не са инвалиди? Смисъл? Така, може да го поставите този въпрос на столичен общински съвет и надявам се да решат това нещо във ваша полза. Аз нямам нищо против да има дневна и нощна смяна, 10 паяка на разположение на гражданите на София. И така е редно. Да. Но Общинския съвет го решава, да. Добре, благодаря ви. Всичко добро, приятна вечер.